Здрасти хора! Днешното видео ще бъде разопаковането на Bobs за месец февруари. Неочаквано беше за мен това видео. Бях забравила, че ще получавам тази кутия и много и се зарадвах. И нека да я разопаковаме заедно, да видим какво се крие в нея. Първо впечатление от кутията. Кутията е по-малка, което мисля, че всъщност е доста добро решение за тази кутия, защото предните пъти кутията беше по-празна и затова абсолютно няма никакъв смисъл да се слага в голяма кутия. Искам да уточня за хората, които не са гледали видеото ми, че аз винаги си давам обективното мнение. Добре съм настроена към Bobs до този момент. Никога не съм ме разочаровали. И въпреки това, понякога имам градивни критики. Това не означава, че не съм супер мега очарована от нещо, въпреки че имам препоръки да стане още по-добро, защото желая добро на тази кутия. И на всяка друга, разбира се. Също така много ми харесва, че този път е лилаво оцветен стикер. Предните пъти беше син, доколкото си спомням. И сега да видим какво се крие вътре. Имаше преглед и предположих, че има нещо чупливо, поради което още в куриерската фирма се наложи да погледна едно-две неща отгоре, да видя. И наистина имаше нещо, което може би можеше да се счупи евентуално, така че всичко е наред. Куриерската фирма беше много точна. И да не губим повече време, да влизаме в кутията, да видим какво има вътре. Имаме тук описание и писъмце от създателите на Bobs, които, както винаги, обясняват в подточки какво се случва, каква е кутията. Този месец те представиха две кутии, които бяха хартияни дами и някакви рицари, извинявам се. Много забравих какви бяха рицарите точно, мастилени, не мога да си спомня точно. Тоест има мъжка и женска версия на кутията този месец. Доколкото разбирам, само за този месец е това нещо. Не е лоша идея, до сега не съм виждала друга кутия да прави такова мъжко и женско разделение. И може би е уместно и може би особено момчетата доста се радват на това нещо. Сега да видим какво има вътре. Ще го прочета после, но сега да не губим време, защото нямам търпение. Искам да видя какво има вътре. Имаме писмо. За втори път получавам тази картичка и предния път си изтеглих приложението, с което тази картичка се проверява какво е точно посланието, но не успях да го включа. Ако някой някога е използвал тази картичка, която е електронна картичка, която се проверява чрез iGreet App, може да ми каже, да ми напише какво съм сбъркала, въпреки че би трябвало да е супер елементарно, аз успях да объркам нещо. Иначе картичката е супер сладка сама по себе си, тематична е за Свети Валентин, с котенце, мишленце и едно сърчице. Имаме нещо, което много ме заинтригува и дадох всичко от себе си в куриерската фирма да не го погледна точно какво е, само да видя дали е счупено. Има някакъв цитат, пише: мога да ти кажа, че смисълът на един живот е съвкупността от любовта, с която е бил изпълнен. Само това има значение. Магнут Бейн от Принцеса с часовников механизъм. Искам да ви кажа, че няма никаква представа откъде е този цитат и предполагам, че много хора ще бъдат възмутени от това нещо, защото съм сигурна, че е много известен, но ми звучи много добре и идеята е страхотна. Въобще много ми харесва, че не си повтарят идеите за всяка една кутия, ами винаги мислят нещо оригинално и ново и е супер. Следващото нещо какво е? Някаква хартийка. Горещ чоколад. Това е рецепта всъщност за горещ чоколад, доколкото виждам. Ей! Със сигурност ще си го направя, защото обожавам горещ чоколад. Има книга, която ми харесва, вече знам. Хора от Bobs. До този момент не е имало нито една книга, която да не е била супер яка от книгите ви, които сте пращали в Bobs. Просто много сте готини, супер сте. Книгата е Аркадия на Иан Пирс. Тази книга съм разглеждала в книжарницата, както и хиляди други книги, защото аз съм... Да, като вляза в книжарница, искам това и това и това и... Както и да е.
но така, чета ви накратко съдържанието. 3 свята, които се преплитат, 4 души, които търсят отговори. Който контролира бъдещето и кой миналото. В мазето на професор от Оксфорд, 15-годишната Роузи търси изчезнала котка, но вместо да открие котката, тя открива портал към друг свят. Антерлот е свят облян от слънце. И така нататък, и така нататък. Ох, обичам ви, хора, мерси. Поправихте ми деня, въпреки че деня си беше хубав, но вие ми го направите още по-хубав. Супер, супер, супер! Няма нищо повече, но това беше предостатъчно. Книгата е с твърди корици, е луксозно издание и струва 21,90 в оригинал, което... А само ако сметнем 21,90 плюс цената за доставка, ще докараме цената на цялата кутия, така че какво да ви кажа, кутията си струва. Чувства се човек като на Коледа, всеки месец си получава нещо. Виждам старанието в тия хора и страшно много ги уважавам заради това, че това за тях не е само бизнес, ами е и начин да зарадват хората, споделяйки страстта си към четенето и книгите и насърчавайки ги даже да четат, защото не знам дали достатъчно хора четат. Напоследък виждам доста хора, които четат, което супер много ме радва. И благодаря ви, че изгледахте това видео. Коментирайте каквото пожелаете отдолу в коментарите отдолу. И ще се радвам да чуя мнението ви. Все пак ще се радвам, ако не сте груби, но знам, че това е YouTube, така че съм подготвена. Чао! Работа и след като имах много интензивен ден, Здрасти, хора! Днешното разопаковане на Бобс беше непланувано от мен, но след работа и след като имах много интензивен ден... Здрасти, хора! Днешното видео ще бъде разопаковане на Бобс за месец. Кой месец е? ОМГ. Февруари. Февруари ли? Да, февруари е! Ведка, утре е Свети Валентин. Защо го знам това? Как че да е? Здрасти, хора! Днешното видео ще бъде... Също така нямам никакво логично обяснение защо съм шапка вкъщи, просто бях много уморена и исках да набързо да се направя така, че да изглеждам представителна за вас, така че това е усилието ми. Сори. Също така ме кефи много тази шапка. Yes. Както и да е. Да влизаме, да отваряме кутията. Така. Първото нещо, което е... има хартия, опакована в розова хартия. Между другото... Между другото, винаги използвам тази хартия, после пак и кашончето си го запазвам и си го ползвам за най-различни неща, за подаръци за Коледа. Ако чувате тракане, това е котката ми, която сега в момента вижда кашони. Чакайте да ви покажа. Не знам, който не е виждал котка, той не знае, че котките са обсебени от кашони. Както и да е. Ето е котката. И мислето, много сладка картичка. И това е общо взето в книгата. Извинявайте. В кутията, коментарите. Какво ми става днеска? В коментарите. Не коментарите. Ако искате, бъдете груби, най-много да ви стрия коментара, но най-вероятно няма.